Извинявай, тук за жени ли е? Моля, Тук за жени ли е? имаме и мъжки. Ама какво, козметика? И козметиката имаме и мъжка, и женска. Козметиката, която предлагаме е корейска и става и за мъже и за жени. Имаме някои серии, които даже доста мъже ги предпочитат. Какво, например? Вие какво търсите горе-долу? Първото в тази серия много се харесва. Кремове. Харесват този тонер, много го купуват. А за, Този флуид, той не е като крем. за коса? Е по-тежно. Имаме и серии за коса, да. Всичко е за коса и Шампуан. тяло, което е мъжко. Не, Има с сандалово дърво и цитруси, както има и така по-свежо, като аромат. Те пак имат на какви цени са? сандалово дърво. Това е за душ гел, като имат и шампуани душ гел за едно. Между 21 и 26 са като цени. Що е добре? Имаме и такъв комплект, който е парфюм плюс душ гел шампуан. Колко е той? Самия комплект е 168, това е старата цена на парфюма. И така в момента се излиза доста добре, защото парфюмите са на различни цени в момента. И да си на старата цена целият комплект. Много, Много... много си хубава. Моля? Много си хубава. Мерси. Как се казваш? Да. Приятно. Моля? Приятно ми. Имаш ли си гачи? Да. Добре. Добре, това колко е горе комплекта? Горният комплект той е 168. Той включва парфюм и душ гел шампуан. Но по принцип Това ли беше? включва ето този. Ако харесвате Не, няма да го вземам комплект, само това може би. Да. Разбира се, иначе от него има и такъв, който е 2 в 1. Той е шампуан и душ гел. Колко е той? Той е 26. Добре. Иначе като милилитри, само да се спомня има ли разлика. Не, и двете са по 200 мл. Зависи си какво предпочитате, но тя колежката си ползва това, което е само душ гел, си го ползва и за коса, защото се е объркала. Но каза, че реално си става за коса. Добре, утре може. Като съставки са подобни, са сходни, като цяло тази фирма си произвеждат 96 до 98% така натурални съставки и са така по-пречистени, по-щадящи кожата, косата, всичко. Искаш ли да излезем на среща? Няма как, не мога, съжалявам. Но да. Можеш, ако искаш. Или не искаш. Добре. Добре, оставям те. Това ми харесва, може утре да го взема. Добре. Ще дойда. Добре. Аз го отминавах, защото гледам. Не, Мислех, че има и мъжки неща. Има и от козметиката, Добре. и от тези за тяло, за коса. Тия са женски. Също имаме. Добре. Нали, кремовете вече. Да, не ми трябва. Добре. Мерси. За нищо. Добре. Чао за сега. Хубаво вечер. И на тебе.